Идеи за костюми за Хелуин на български иконични дуота. Костюми, които да носиш с гаджето си. Ако искаш да видиш костюми за теб и най-добрата ти приятелка, отиди в част 2. Готиното на първия костюм е, че е доста лесен за схващане, дори да не знаеш мемето, от което произхожда, но ще бъдете онази готина двойка, която ще има и контекст зад костюма си. А в случая говоря за пума и шуменец. Черен леопард. Черен, нали? Мяу! Мисля, че това е нещо мега оригинално, което сме виждали доста често в социалните мрежи, представено като сафарист, сафари ходач с някакъв друг вид животно. Реално не знам какъв е костюма на шуменеца. Но според мен ще е много готино, където имате шапка за сафари, бинокъл или примерно телефон, камера, която да си снимате пумата и мацката да бъде някаква мега яка пума. Нещо като жената котка. Втория костюм отново супер иконичен, Валей Моро. Аз съм го рекрейтвала с един мой приятел, шефски, буквално. Общо взето, тук може да направите няколко от техните визии. Аз препоръчвам да ползвате една от тези двете. Най-често съм виждала Моро да носи костюм с слънчеви очила и евентуално шапка, докато Валя, тя е просто, как да ви кажа, цветна, готина, с големи обеци. Като също добра идея да си вземете касетофон, защото не знам дали спомняте, в един епизод те имаха касетофон, който Моро забрави в градския, беше много забавно. Мисля, че трябва да имате касетофон, за да е завършена визията. Следващото е също така глобално знайно, както Валей Моро, а именно пиленцата от Монако. Трябва да носите тениска на Филип Плейн, няма как. Ако нямате тениска на Филип Плейн, защото разбира се, никой не е на тяхното ниво и не може да го позволи, може да си изпринтирате просто череп на тениската и напишете Филип Плейн. Ако е написано грешно, ще е още по-иконично. Кожно яке. Задължително е кожно яке и часовник. Просто няма как. А ако искате да бъдете Нина, мисля, че така се казваше женското пиленце, ще ви трябва лъскави обеци. Косата ви трябва задължително да е изправена, но с много обем в корените. Просто няма как. И грима трябва да бъде супер, супер, супер тъмен на очите и на веждите. Трябва да имате слънчеви очила. Ако може са бъбрек големи, просто Кобрат Полев и Андрея. Има ли нужда да обяснявам? Това е толкова иконична българска двойка, въпреки всичките им скандали с домашно насилие и така нататък, което не подкрепям. Те са символ на българската любов. Това е перфектен костюм, ако момчето е боксер. Обличаш си боксовите ръкавици, обуваш си, не знам как се казва. Трябва да имаш някаква риска разкопчана до тук. Ако момчето е съгласно да го гримират, момичето може да му направи носа по-широк, за да прилича още повече на Кобрат Полев. А Андрея трябва да бъде много руса, с много обемна коса и с някакви много красиви рокли. Така се представям Андрея. Ако искаш да видиш костюми за теб и без тизоти, отиди в част 2. За още идеи за костюми, последвайте ме.